Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие гледате Cold Fashion. Тази вечер с екипа ни сме специални гости на коледното парти на Малтай. Какво предстои? Продължавайте да гледате! Дамите ни разказаха за коктейлите. Естествено, дамите винаги повече харесваме коктейлите, така че от вас наистина се надявам да чуя за чистата напитка Малтай. Как се налага на българския пазар? Ами в тези трудни години, които бяха миналата 2020 и тази 2021, ние сме много щастливи, че тази година започваме да виждаме все повече и повече резултатите от нашия труд като дистрибутор и като фирма, която популяризира марката на българския пазар. Първо, защото тя е уникална напитка, която българите заслужават и отсъстваше от нашия пазар. Второ, след много години работа, мога да се похваля, че вече трета година подред Малтай ни определя сред най-активните дистрибутори. Отново сме наградени и за тази година като най-активен дистрибутор на фирмата, полагаш най-много усилия за популяризиране на марката. Тази година за първи път се случва нещо уникално за нас, което много ни радва. Изключително много хора, индивидуални клиенти, но и корпоративни клиенти купуват Малтай в големи количества като подарък. Тоест, това са хора, които са оценили и искат да зарадват най-близките си, най-приятели и близки, най-уважаваните си клиенти, не с друга напитка, а именно Малтай. Това ме прави много щастлив. Това е наистина един ценен подарък и така е един знак на благодарност към този, който го получава. Освен на централата ви, ние сме забелязали, че сте доста активни. Какви ще са активностите за 2022? Чертаете ли вече плановете? Плановете са начертани. Надявам се да не ни мине котка път, както казват. За до година искаме да направим нещо, което е много интересно, което не е правено досега в България. Ние с такава уникална напитка, която за първи път влиза в страната, искаме също и нещата, които правим, да са за първи път. Едно от тях е състезание с драконови лодки. Това е един клас лодки, които първо естествено, че са украсени с дракони, второ се управляват от минимум 10 човека, могат да бъдат от 20, 40 и това е едно състезание по екипна. То не е задължително да бъдат състезатели гребци хората, но много е подходящо за фирмени партита, за така тимбилдинг, за сплотяване на колектива, едно състезание между отделите, между корпорациите. Надявам се, че ще се разрасти и може да направим един ден нещо като лига и постоянни такива състезания. Много е красиво. Много красиво, много чудесно звучи и мисля, че във времената, в които живеем, една такава заедност и това да ни подтикнете да се организираме и да работим заедно добре и да си помагаме е повече от чудесно. От нашия екип естествено ви пожелаваме светли празници, една страхотна идваща 2022 и очакваме да отбележите и китайската нова година, както вие го правите най-добре. Разбира се. Надявам се съвсем скоро да се видим отново. И надявам се да няма проблеми с COVID, окончателно да затихнат всички неща и да имаме възможност все повече и повече да се срещаме. Малтай прави хората приятели. Така е, наистина много ви благодаря. Хубава вечер. На коледното парти на Малтай за тайните и рецептите на коктейлите ще ми разкаже Мария Тарашманова, която е маркетинг специалист. Добър вечер! Разкажи ми сега с какво ще ни изненадате тази вечер. Здравейте! Тази вечер ще ви изненадаме с изключителен коктейл Азиатска мистерия. Той е съчетан с амарето, ананасов сок и естествено Малтай. Просто... Колко екзотично! Малтай винаги прави магията. Каквото и да сложиш в коктейла, съставките избледняват пред вкуса на тази алкохолна напитка, така че съм сигурна, че ще ви допадне. Доминантна и авторитарна е, нали така? Не, определено. Не може да сравни с нищо друго.
Измина една много интересна година, в която Малтай продължи да жъне успехи в България сред потребителите. За 2022 имате ли някакви тайни планове, които да ни издадете? Нещо, с което ще ни изненадате отново? Определено. Имаме доста планове, ще видим кои от тях ще се осъществят, но се очертава една доста креативна и интересна година, така че стискаме палци, нещата с обстановката да са окей и да нямаме пречки по пътя, така че ще бъде интересно. От нашия екип ви пожелаваме на първо място, разбира се, много здраве и много, много, много бъдещи успехи и реализирани творчески планове. А сега е време за парти, нали? Да, непременно. Оставям ви вече. Домакините от Малтай винаги ни казват, че напитката е за истински джентълмени, така ли е? Абсолютно съм съгласен с това. За мен това е една много интересна напитка. Аз за първи път я опитах преди няколко месеца и наистина не мога да я сравня с нищо останало. Много от хората тази вечер я опитват и в коктейл и чиста. Вие как я предпочитате? Аз я предпочитам по този начин, в коктейл с васаби. Точно моя стил, леко пикантна, остава топъл и приятен привкус. Мисля, че българите вече доста отварям, освен сърцата си и непцата си за чуждите култура, храна. Как оценявате тази вечер кухнята и всичко, което ни предложиха от Малтай? Все още не съм имал възможност да опитам кухнята, за да дам оценката си и не мога да бъда обективен, но изглежда доста вкусно и нямам търпение. Сигурни сме и ние, така вече опитахме, така че няма да съжалявате. Предстоят ни едни много хубави светли празници. Ако китайската нова година е далече, при нас наближава. Какви са плановете ви за новата 2022? Ами, откровено казано, искам да посетя щатите, ще си взема една бутилка за изпът, със сигурност, и може би да сбъда някоя друга моя мечта, не знам, не мога да издам още нищо. Добре, ще продължаваме да ви следим. Хубава вечер от нашия екип. Благодаря. Хубава вечер на вас. На партито на Малтай, разбира се, виждам Богдан Томов в една изключително фешън компания. Добре дошла в България. Благодаря ви, много се радвам, че съм тук. Виждам, че коктейлите са много на мода с Малтай, май са много хубави. Да, много са хубави и в интерес на истината аз замечтано поглеждам към цялата маса пълна с коктейли. И аз съм сигурен, че до края на вечерта ще опитам няколко различни, защото наистина са много, много добри. Малтай е питието известно като любимата напитка на дипломатите, така че няма как и да не попитам тук по-младото поколение на къде се развиват нещата, какво е най-модерно в момента, освен готините коктейли, които държиш в ръка. Вау! Това е труден въпрос. Ами най-модерното в момента според мен е да се грижим за околната среда. Това мисля, че е най-модерното. Личи си, че имаш така полъх отвън, защото устойчивата мода е все по-актуална. Какво ви предстои сега за хубавите светли празници, които очакваме? Ами лично мен ми предстои така срещи с публика, празнична аудитория, които сега тук в финала на годината празнуват една хубава нова година и надявам се една прекрасна, здрава 2022 година за всички българи. А ти какво ти предстои? Кажи да чуеш, защото тя не ми казва. Поне на телевизията. Сега пред камерата всичко да. Ще си каже. Ами предстоят ми много проекти с устойчиво развитие, устойчива мода, както ти спомена, през новата година, така че с голямо нетърпение очаквам да видя как ще се развият те. Виждам, че и баща ти наистина е изцяло в тренда, веднага качва сторите. Пожелавам ви да се насладите на тази вечер и от многото работа да остане време и за купон у дома. Нали? Да, винаги ще остане време за купон у дома, а пък аз искам да пожелая на всички, които ползват тази добра напитка, освен тях и на вашата прекрасна телевизия, която така с интерес следя винаги. Много здраве, много успех и на зрителите. Една щастлива 2022 година от Томислава и Богдан Томов. Благодаря ви много. Насладете се на вечерта.
започнато коледно парти на Мао Тай. Разбира се, виждам блестящата Ива Екимова и ви липсваха ми интервютата с теб. Нали? Да. Нали? И на мен с теб. Разкошна си, тематична, много ти благодаря. Как не се сетих да си облека кимоно от нос? Но пък винаги се сещаш да ни показваш и ти най-актуалното от Мао Тай. С какво ще ни изненадат тази вечер? А тази вечер изненадата е съчетанието от една невероятна азиатска кухня, на която гостуваме за първи път. Ти много добре знаеш, защото винаги отразяваш по невероятен начин нашите събития, че Мао Тай е умами вкуса, който си партнира перфектно с азиатската кухня. Намираме се в един прекрасен ресторант, който е нов, азиатски, на територията на Palms Mercure Casino комплекс. И се надявам, че гостите изключително много ще се забавляват и ще се наситят на вкусове, които не са опитвали досега. Най-интересното е, че в този азиатски ресторант са приготвили специална вечеря, която да отива на умами вкуса на Мао Тай и в съответствие с разкошните коктейли, които посрещнахме нашите гости за Welcome Drink. Тук ще дойдат много известни личности, които се надявам да уважат и да оценят по-скоро умами вкуса. Храната и напитките отдавна са повече от фешън и показват нашия статут в обществото. Много пъти сме си говорили, че Мао Тай е напитка, която харесват дипломатите, хората, които много пътуват, хората с вкус. Как марката се лансира в България? Вече няколко години хората я опитват и са много щастливи според мен. Да, така е. Много ти благодаря, че си го забелязала. Много си подготвена. Май повече от мен. Да, така е наистина. Това в началото на нашето партньорство с Мао Тай, когато за първи път искахме да запознаем българската аудитория с този невероятен вкус, беше честно казано трудно, защото и ти самата си опитвала Мао Тай в шотове и това е вкус, който има нужда да бъде усетен, има нужда да бъде вкусен, защото съдържа над 120 вкуса в себе си. Това е мнение на специалисти, експерти. Не съм си го измислила аз. Но глобалната световна тенденция е приготвянето на коктейли с Мао Тай, което се възприема изключително добре. А когато азиатската кухня бъде прибавена към този взрив от вкусове, става невероятно преживяване, на което ще се насладим всички ние тази вечер. Отделно от това бих добавила, че в момента коктейлите са най-тренди при алкохола. Абсолютно! Всички модни блогъри и фешън, така гурта, винаги залагат на снимките да има по един хубав коктейл в ръка. И ви благодаря ти, че както винаги ни разходи с тази прекрасна картина, направо да ти кажа, се пренесохме в Китай. Като гледам и масите и хората, нямам търпение да се включим в дегустацията. Това е едно, а ти като известен блогър, който всяка седмица ни запознава с Trend of the Week в фешън индустрията, очаквам да започнеш да следваш тренда, в който присъстват коктейлите. Но смятам си го като бележка за следващата 2022, за която ще те помоля да отправиш и пожелания към нашите зрители, които наистина и теб те следят в Инстаграм. Да, с най-голямо удоволствие, въпреки че напоследък малко не ми става време да постам в Инстаграм, shame on me. Но за всички приятели, почитатели на Code Fashion, нашите любими медийни партньори, искам да ви пожелая една фантастична 2022. Нека тя да бъде тотално различна в добрия смисъл от 2020 и 2021. Отдайте се на забавления, отдайте се на грижа за себе си, обичайте си и се подкрепяйте. Най-доброто предстои. Благодаря ти, Иве, хубава вечер от нашия екип. И от мен.